За да направим цветето, първо трябва да си направим кръгчето. Намотавам 2 пъти, изтеглям. Образуваме кръгчето. Малко е трудно в началото, но след това става добре. И подсигуряваме, тази много дълга стана. И сплитаме една бримка. Сега започваме с ниския пълнеж. Ще направим 10 пъти бримка нисък пълнеж. Бодем в кръгчето, изваждаме нова бримка. От двете бримки правим една. Имаме веднъж нисък пълнеж. Продължаваме още 9 пъти така. Бодем, изваждаме от двете бримки, правим една. Бодем, изваждаме от двете бримки, правим една. Бодем в кръгчето, изваждаме от двете бримки, правим. Хайде де. Правим една. Бодем, изваждаме от двете бримки, правим една. Да видим сега колко ниски пълнежа направихме, че им загубих бройката. 1, 2, 3, 4, 5. Може да ги преброите по тези синджир бримки, които се образуват. 1, 2, 3, 4, 5. Бодем. Изваждаме. Бодем. Изваждаме. Бодем. Изваждаме. От двете правим една. Да видим сега колко станаха. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Осем, 9 и 10. Десет бримки. Сега да свържем. Да видим къде ни е първата бримка. И правим залепена бримка. Ето, че вече ни се е образувало това кръгче. Ето това всъщност му е истинската страна. Сега да затегнем. Колкото преценим, че искаме да затегнем, толкова, за да направим вътре сърцевината на нашето цвете. Ето, да речем толкова. Може още малко. Така. След като сме направили залепената бримка и реално сме свързали двата края на плетивото, сега трябва да оформим така наречените венчелищчета или това, което ще описва самото цвете. За целта ще направим няколко синджир бримки на височина. Ще видим колко ще са ни необходими. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, да кажем, ще направим. Но всеки може колкото си иска толкова, в зависимост от това колко голямо реално иска да бъде ето това венчелище. Нека да направим още няколко.
8, 9 бримки примерно ще направим. И сега трябва да свържем този край, да го свържем към нашето цвете. Как ще го свържем? Като направим залепена бримка. За целта ще пропуснем първата бримка, в която имаме. Тук тези синджир бримки, които се образуваха след ниския пълнеж, ще пропуснем първата и ще будем в втората бримка. Будем във втората бримка. Другия край. И свързваме с залепена бримка. Изваждаме през едната и през втората бримка на нашето. И ето как получихме първото венчелище. Да видим само как трябва. Ето така му е правилното. И сега продължаваме с още толкова синджир бримки нагоре. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. И отново трябва да свържеме към основното ни кръгче. Пропускаме първата бримка и будем във втората. От двете бримки, които са се получили, свързваме ги чрез залепена към основата. Ето как направихме и второто венче на нашето цвете. Продължаваме с следващото. 3, 4, 5. Когато плетете синджира, е важно винаги да го гледате с лице. Това е лицевата му част, където са ветата, а не обратното, опаковата е където са вълничките. Това е лицевата част и винаги придържаме лицевата част към нас, за да не обърнем движението на плетивото. Колко направихме? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ще направим още една девета и свързваме не в първата бримка, а във втората. От двете, които са, изтегляме конец през двете едновременно и сме свързали и третото листче. Ето как виждате, остават ни още 1, 2, 3, 4 бримки. По този начин ние ще направим още едно венчелище, което ще свържеме тук и още едно, т.е. 5, което ще свържем в основата на другото. От 10 ниски пълнежа, които направихме, т.е. 10 такива синджир бримки, които ни се образуват след ниския пълнеж, всъщност през една като будем, точно 5 венчелищчета ни се получават. 1, 2, 3, 4. Ще ги направя тези по-малки. 5, за да имам достатъчно конец за края. Едно пропускам, буда. От двете бримки изтеглям конеца, залепям и става една. Сега тук ще направя още едно по-малко венчелище. 1, 2, 3, 4, 5 и свързвам в основата. Една бримка пропускам и свързвам в основата на другото венчелище. Т.е. в съседство, не в самата основа на другата, а в съседната бримка. Чрез залепена бримка изваждам конеца и по този начин сме готови с нашето цвете. Тези две венчелищата можеше да бъдат едно голямо, едно малко, едно голямо, едно малко, кой както прецени, така да го направи. И вече сме готови да
отрежем от тук работния конец, и да го прекараме през тази бримка, която остава, и по този начин приключваме с нашето цвете. Ето. Готово. Нямам игла.